Бури ветрове представя чудото с българина и фараонът на лисиците. За жалост, само две от произведенията на Йото Пацов. Знаете, че кръгът на Барда подбира добре авторите, които представя, и аз не мога да скрия задоволството си от присъствието на нашия гост. На едно от нашите събрания на Сдружението, Елена Трендафилова предложи да поканим Йото Пацов на среща-разговор. За част от нас той беше неизвестен. Ето с какво Елена спечели нашето внимание, за което много й благодарим. Аз също да кажа добре дошъл на Йото Пацов и да му благодаря, че се отзова на нашата покана. Ще се спра на неговата биография. Писателят Йото Пацов е роден през 1949 г. в София. Още от детство публикува в детските и средношколски издания, а по-нататък и в други наши вестници и списания. Бил е главен редактор на вестниците Вселена от тайни, Светлоструй, Фактор, списание Стил на живот и много други. Работил е като управител на издателска къща на Слука, на Съюза на ловците и риболовците в България и главен редактор на списание Лов и риболов. Член е на Съюза на българските писатели и Съюзът на българските журналисти. Той е журналист, писател, пътешественик, езотерик, бунтар, фотограф, ловец, природолюбител. Въобще пред нас е една многолика личност. Живял е в Тирана, пътувал из Балканите, Бесарабия, Молдавия, Трансилвания. Той е първият чуждестранен журналист, който е правил репортажи в Чернобил през 1986 година. Ходил и живял в Индия, където обикаля свещени места. Среща се с хора от различни култури. Казва, че животът е едно безкрайно пътуване. Ако човек осъзнае достатъчно добре и на време, че това пътуване е всъщност за опознаване на собствените способности, възможности, духовен мир, то тогава ще може да постигне извисяването, към което се стремим и което е единствено важно в живота. Благодарение на престоя му в Индия се появява неговата книга «Великите учители», където са събрани очерци за техните учения. През изминалата година Йото Пацов издаде няколко книги: «Фараонът на лисиците», «Лъжекерван», «Българските герои по фронтовете на Първата световна война», където с Иван Месечков са съставители и редактори. Издаде книга и за Трифон Кунев, който също е от Аглен. Сега ще се спра на една много важна част от биографията на Йото Пацов, а именно, че той е от село Аглен. Това не е само топографска отметка, а обреченост, ако мога така да се изразя, в положителен аспект и принадлежност. Село Аглен се е промъкнало в интернет чрез многобройните фотоси, които фотографът Пацов е направил на селото и околностите му, запечатани във всеки един от сезоните. Тук са скалите, пещерите, реката Вит, съселените, гостите. Всички те са герои на творбите му. В една рецензия на Богдан Иванов за книгата «Единаци» се казва, че там хората са чешити, завзеци и чудаци. Мяркат се хитър петровци, показват му рафети андрешковци. Едни човеци излъчват доброта, мъдрост, достоинство, други алчност, злоба, жестокост. Йото Пацов бръква по-надълбоко в торбата с човешките и животинските чудеси, вади на светло странностите, прикриваните кусури, необикновените характери на своите герои. Край на цитата. Йото Пацов е четвърто поколение ловец. Ловувал и с други писатели, като Коста Андреев, Генчо Стоев, Дончо Цончев, Марко Семов. За тях той разказва в първия разказ на книгата си «Фараонът на лисиците. Аперитив». Искам да кажа, че за мен село Аглен е неговия антимовски хан, където едни идват, други се отиват, но винаги навсякъде присъстват. Там всеки си има прякор. Метова, Джишки, Станой Скачката, който говори в Рима, Тасо Пикасото, Тинко Хондураса, Валю Лицки, Тиката Кашмерски и много други. Тези герои са забъркани в разни историки и се срещат из цялата книга. Тук присъства и друг герой на селото, Пацовата Дуда, ние казваме Черница. Тя е на Мегдана и всички срещи стават под нея. Всичко е описано с народен говор, хумор, с низ от познание и народопсихология. За мен авторът определено има разказвачески талант. Четох, че е сладкодумец като дядо си.
Йото Пацев казва, че в Аглен не е толкова важно какво ще сложиш на трапезата, колкото какво ще разкажеш на гостите. Затова може би хората там са многознайници и сладкодумници. Ще се спра с няколко думи на книгата "Чудото с българина. Мистични сказания". Алексей Толстой казва, че архитектонически късият разказ трябва да бъде построен върху запетайка и дно. Същото забелязваме в "Чудото с българина". В едноименния разказ Георги е езичник, но после захвърля вълчия зъб и става истински християнин. В разказа "Владеем само скръбта да живеем" Петка обича Никола, но се посвещава на Бог. А Добри от едноименния разказ първо е разбойник, който плячкосва по пътищата, но след лична трагедия и той като Индже се преобразява и върши само добрини. А в разказа "Сватба", но нека помолим Йото Пацев да не го прочете. С удоволствие, добър вечер. Първо обаче искам да кажа, че дължа присъствието си сред вас най-вече на инициативата на Елена и енергията на Светла, за което много им благодаря. Благодаря за това, че сте намерили време да се срещам, да се видим. Високо ценя хора, които имат устрема да познават това, което става в литературния живот на страната, доколкото съм част от този живот, разбира се. Извинявайте за самочувствието, но Бургас дава ярък пример за това, че много от стойностните писатели на България не остават невидими, както е в много други райони, както е в самата ни столица, както е и в цялата ни бедна страна. А сега "Сватба". Тази история е от много отдавна, от еднаквите векове, които са се ширили надлъж и нашир преди изобретяването на часовника. Тогава времето си е стояло еднакво през цялото време, а не е изтичало както сега през циферблата от океана на бъдещето към блатата на миналото, секунда след секунда, минута след минута. Почти не я помнех, ако не беше ми я припомняла в детството ми баба Пета, прочута врачка и баячка, която с дървена лъжица брашно, шепа боб или вретено с вълнен конец, така разбридаше миналото и бъдещето, за да ги сплете пак на сгода на човека, че я търсеха всякакви от Бяло море до Бурджашката степ и от Адриатика до Черно море. Припомни ми я с песен за всяко нещо. В моето село Аглен песен се е пяла тогава в еднаквите векове. След това песните са се изтекли в миналото и останала само по някоя бабичка от време на време и от случай на случай да си припомня по някоя. Да ето за какво ставаше дума в песента на баба Пета. Живял съм на времето си като някой си барил, на край Шагерската махала, на брега на буйна Вита, къща кирпичена, сплет преградена вътре за хора и животни, курник, тръвник, бостан и нивици като проснати кабаници, две крави и една юница куца, труд голем и файда никаква. И съм се заергенел, от как се поминали тата и мама, и то нали не пита сърце за трито, сиромах ли си или си чурбаджия, че на твоята сев даде то се и бия. Съм залюбил Янка, царицата на момите, както е месечинката ясна насред звездите. А и тя мене. Очите си изгледахме едни в други. Тя на вратницата заран, аз изкарвам добитъка на паша, аз на плета вечер, тя с котлите калайдисани на кобилицата ситни след майка си. Тръгнат на лозе, покопан или по жътва, аз още в тъмницата съм ги преварил и съм легнал в черното тръне до Куковишката гора или зад дедовото лалчово дърво, или по синорите над Кърджалийската стена. Дрен и свинака през мен да прорасте, не шавам. Само да я мерна по пътя, задянала в цедилото некоя черга за постилане или некоя гарне за боления или бобец. Така се гледахме по май 2 години, докато да събера смелост и парици, да купих от Тетевен бъклица черешова, нашарена на гиздана, напълних я с вино от моя терес и я проводих на Янкин баща по моя чичо Трифон. За годежда приказва. Върна ми я, непикната. И така 9 пъти. 9 пъти чичо Трифон обува нови козиняви с гайтан обточени потури, гайтанлия лече връзкенарена риза, ален пашмаклийски пояс, щавени цървули, бели тепани на муща с черни върви, ягнешки черкалпак,
мушва каракулака в пояса и петлювото перо в калпака и тръгва. Моята бъклица да носи. С моето вино. И ми я връща непипната. Гледа в земята, хъмка през зъби и ме кандардисва друга мома да си пробирам, тая да я забравя. Мина 5-та година, 10-ти път дойде ред да пращам Чичо Трифон и този път не бъклица, а меден ветленик пак от Тетевен купих. Налях го с вино, през рамчево той тръгна. Нема и час, върна се. Влезе у нас, седна на дръвника, сложи ветленика в краката си. Стоя и го гледам, чакам да продума. Рече. Тоя път го оттикна. Татко иде. Оттикна го и го пита. Дай вика да близна да ти не троша катъра. Ама майка и като скочи, да не си смеял, не е Янка за женене, аз и си Янка не давам, че ми е млада глупава, не може рано да стая, не може гозби да готви, делийски гозби, бекрийски. И се завтече извътре, и стомна вино донесе и ветленика допълни, каквото бащата бе пинал. И го дръпна от ръцете му да го бутна в моите. Дано вече фанеш вяра и ти, и който те е пратил, че тая работа нема да я бъде. Янка я беят иска в чифлици бели дъшета, бели гердани над ниже, от мермер бели бисери. Само го чаках да си тръгне, претичах до Янкини, затулих се зад сламника и гледам. Подгори Янка ходеше, бели си пръсти трошеше, по птичка хабер пращаше. Деси бе, Балю, да додиш да ти пристана. Викнах я да дойде по-близо, сговорихме се бързо, като приспи мама и тате да отключи златни съндъци, да вземе тънки дарове и двамата да побегнем, че Янка мен ми пристава. И тъй. Речено сторено. Не беше изгрял още месецът и Янка излезе от тяхната порта, задената с даровете си, и с нея се нишкахме покрай плетове и довари, докато излезем от село. После прегадихме Вита и хванахме пътя през горите по белия бряг, и като стигнахме из татковия геран, намерихме най-гъстото в гората, наринахме шума, заслахме черджа и легнахме да спим под моята кабаница, без да се пипнем дори, гърбом един към друг, изтръпнали от копнеж, примрели от щастие. От онези времена само нощта е останала непроменена, защото тя е прозорецът ни към вечната вселена, и ето я, преваля вече. Затова не е лошо всички ние да наринем от шумата на своите си спомени, да се зароим в шумящите дъхави листа на тази и всички други отминали есени, на тази и всички други предстоящи есени, като семена, които търпеливо чакат живата вода на пролетта да пресуча зелената нишка на кълновете им, изшилени към слънце и живот, като надеждата на Балю и на Янка, които за последен път слушат шума на листата и на звездите. А двамата с нея в моя спомен, събуден от песента на баба Петър Гленска, се опитвахме да дълдисаме в съня си с цялата любов на изтързаните си сърца, вслушани в приятелските шумове на нощната гора, в поскръцването на границите и горуните, в меките стъпки на лисичите лапи, в топуркането на таралежите и язовците, в краткия съсък на риса, пресякал пътя на диво прасе, или в страхливото кихане на зайче, доловило безшумния полет на бухала над главата си. Унесе се Янка едва призори в здрачевината, сънят я обори, тя задиша равно и спокойно, и тък му се заслушах в тези сладостни звуци, нещо се случи в гората. Запръщяха съчки, зашумяха листа като по стъпките на много хора, чу се бръщолевене някакво, охкане и пъшкане, шъткане и шушнене. Стадо ли се юрна из дула, хора ли пристъпваха по пътеката, вихър ли удари с гърди клонака. Сви се сърцето ми, на възел стана, емнах се и скочих на крака, стиснах в юмрук чирините на каракулака, почти сигурен, че пейска потерия е влязла в дирите ни и че отърване няма, кръв ще плиска из гората, и моята, и техната. И като реших да скрия къде е легнала моята любима, погледнах я жалостиво за сбогом как се е свила под кабаницата, пипнах дебелата и жълта плитка и тръгнах на към шума, на към дола, да пресрещна саизите, лютите арнаути бейгови. Дълго се провирах из странаците и Боетака, тихо, колкото можех, да ме усетят по-късно и по-далече от Янка, и така стигнах чак до Лесугерската кория, дето минава пътя. Никой и нищо. Шумовете се стопиха в гората, аз се спрях под круша дивачка, разквасих уста с преседливи и стипчав плод, приседнах. От ослушване в главата ми звънеше.
Нищо. Здрачевината стана на дрезгавина, заплющяха крилета на халупари и бекаси, на сойки и гурголици, на гривяци и синявици. Започнаха пилетата сутрешния си прелет за храна и вода. Реших, докато се Янка събуди, да се върна покрай пътя към село, да видя дигнали ли са потеря. Та след час и нещо под изгрялото слънце видях от високото на белия бряг, сгушения под пушниците на огнищата Аглен, още тръпен от нощния сън и от петлевото пеене, и спрях до джингарското кладенче да погледам какво ще става. А то, каквото имало да става, било в гората при Янка, че тя още в тъмно се разшавала, щом съм се загубил по джантемите и като напипала празното ми място се оплашила, ама решила, че съм някъде наблизо, да почакала и едва после започнала да ме вика и да ме търси из всичката гора зелена, да кърши ръце, да плаче. Ама съм бил далече и като ме няма никакъв час вече, че и втори, Янка торбите изтърсила, дарове в шумата пръснала, ризи, сокмани, престилки, кърпи, платна и шамии, с плач занареждала, викнала. Как ни тънки дарове, кога ви кака сновеше, циганка си маскоходи, циганка с черно циганче, кога ви кака привърза, калугер си маскоходи, калугер с черна гуня, тъморисия ми черно от техли ма стигна, бе Боже. Валю бе, Валю, как можа тук да ме зафърниш? И в плач на песен преправен, Янка богато дарила граници, благуни и джанки, круши, горуни, свинаки, смръдлика, дрени, юряка и всяко дърво из гората, после на най-красивото, грейнала в червените си плодове калина, се качила на клона, вързала за него вървите на цедилото, навила на примка другия край на врата си и спочила. Така я намерих след час, увиснала на калината сред гората, грейнала от белите й дарове, навесени по дърветата. Не се бавих, за да не умра от мъка. Хвърлих калпака, качих се на същия клон, разпасах пояса. Вързах му единия му край на клона, другия на врата си и спочих при нея. Така си и сватба сторихме, и гости богато дарихме. Знаете ли, когато прочетах книгата "Чудото с българина", имах чувството, че всеки разказ е като капка жива вода, но тези капки всички заедно напълват чашата, от която имах нужда. Много ни беше трудно да избереме разход от всички тези. Някак си имаш нужда от всичките, за да те напълнят. Един от разказите е "Чудото с българин". Това е единният разказ, който е писан на база апокривната ни книжнина. Да. Разкажете ни нещо повече, не само за "Чудото с българина" разказа, и за останалите. Как ви дойде идеята още да съставите такъв вид книга? Може би разковничето именно в този разказ. "Чудото с българина" е една средновековна новела, както казах, която е била много популярна, защото е имала чисто пропагандни функции в онази епоха, в която българина е ликвидирал старата традиция, за да посрещне новата, отказал се от езичеството, за да се присъедини към християнския свят, и чрез великото дело на княз Борис Михаил, на свети Борис Михаил, е осъзнал, че друг път за народа ни няма. Спекулациите, особено в днешно време с ролята на този наш велик владетел, са безкрайно много и според мен изключително примитивни. Никога не искам да засегна, разбира се, но не мога да се начуда на хората, които продължават да проповядват това, че ние би трябвало да останем верни на някакъв хипотетичен тангризъм, за който дори няма никакви сведения в историята. Ние не знаем точно системата от вярвания на така наречените прабългари, всъщност на древните българи. Нещата там са неизяснени до ден днешен и аз за това си позволих да използвам този източник и да разкажа това, което знам от много други места, от Света гора Тонска, от стотиците манастири, в които съм бил, за които съм писал, от
работата си в библиотеките на Пловдивската духовна семинария, Бачковския манастир, Рилския манастир, Свети Георги Зограф, Ватопед и така нататък, и така нататък. И да защита чрез един нов прочит на средновековната новела това, което смятам за изключителен акт на държавническа мъдрост, приемането на християнството от българите. Като в разказа не съм застъпил тази теза, но си струва да се спомене, всъщност приемането на християнството е именно държавен акт. Всъщност народа и много от неговите водачи са приели християнството значително преди това. От пътуването си и в Имре Сент-Наги, и в Малая Перещепина, т.е. гробовете на Кобрат, на други наши владетели по света, е повече от ясно, че много от тези хора са приели християнството много преди държавнически акт на княз Борис. Така че смятам, че отговарям на една насъщна потребност на българина с тази новела. Разбира се, въпрос на доверие към мен и към автора на средновековната новела, но смятам, че това е защитимата теза за нашата история. Що се отнася до целият сборник, той възникна точно по времето, когато работих в Пловдивската духовна семинария, защото се сблъсках с изключително интересни и дамаскински, и просто така народни апокрифни предания, какъвто е, да речем, и разказа Добри, и някои житийни разкази, които съдържат много интересно рационално зърно, каквото е преразказаното от мене житие на света Петка Българска в същата книга, в Чудото с българина. Така че си позволих да направя един нов прочит на тези неща, да разкажа и някои селски легенди, както личи от разказа, който току-що прочетох, и да споделя изключителното си преклонение и уважение към хората, които са обитавали тази земя преди нас, защото тази земя е плодородна и благодатна за всички нас, единствено и само защото във всяка бучица пръст има трошичка от техните кости и капка от тяхната кръв. Това е сериозният ми мотив. Благодаря ви. Приятели, ако имате някакви въпроси, искате нещо да кажете по темата, заповядайте. Мога ли да кажа какво ми хареса най-много от книгите, които прочетох? Да. Аз прочетох романа Лъжи Кирван и човек издолени на разказите. Симпатио, браво! Вие пишете на български език. Вие пишете на български език. Вече все по-малко хора пишат на български. Както знаете, някои хора приказват простоти, че Вазов е неразбираем, че не знам кой ще от класиците е неразбираем. Но все повече хора трябва да почнат да учат този поколението да говори български език. Защото опасността да не говори този език, който ние с вас говорим, е много сериозно. И всички тези разкази, които може да прочетете в тези две книги, те са написани на толкова добър български, който би трябвало всички да разбират. Аз мисля, че моето поколение е малко трудничко. Някой ще трябва да му казва за някои неща какво означават. Аз съм сложил речник в Чудото. За мен нямаше проблем, но аз съм човек, който чете. Но за други хора трябва вече да учат български език. Продължавайте, защото трябва да се пише на български. Благодаря. И да продължа. Всеки е скъпал сърцето си едно село в детството. За това село, което си го държиме тук много вътре в нас, и в Чудото с българина има истории, в Фараонът на лисиците още повече. И затова избрах да ви изпея тази песен в
какво се е превърнало онова село от нашето действие. И после имам и въпрос към Йото. Той живее в село Аглен, едно село, което не е със затихващи функции. Това са много малко от селата в България, запазени с духа си, с хората си. Къде е надеждата за българското село? Но след като чуете моята история за нашето село, написана е по песен на Галина Йосева.